Много от авторите на тези книги гостуваха в България. Еленко обаче е по-нестандартен и аз знам, че ти имаме един по-различен поглед към тази тема. Здрасти, видя ли какви златни и красиви ставаме тук? Много интересно. Много интересно, да. Няма да мога да мине на митница, Катя. Не може още да мине на митница. Само секунда да си оставя кафенцето. Що си го оставяш? Чакай, аз си мислех, че донесеш и моето, ти пък си остави твоето. Дай моето кафенце. И ми кажи, казах, че обещах нестандартен. Да не влезем господари на ефира тук, да не разливаме. Няма да разливаш ти. Ако влезеш, ще влезеш ти. Аз няма да разливам. Обещах нестандартен поглед към тази тема, която наистина е доста експлоатирана напоследък, като че ли започват хората да вярват, че с мисълта си можем да правим чудеса. Аз ти предлагам да започнем с едно видео. След това ще го коментираме и продължаваме. Той претърпял много сериозни инциденти в живота си. Единият е с кола, бъснал се преди 10 на години, начупва половината си тяло. След това отключва Бехтерев, Късен Бехтерев, който е трябвало да го инвалидизира за няколко месеца. Той преодолява и това с серия от операции и със силна воля. И накрая върха на сладоледа е бил, когато преди 2 години пада едно дърво в двора, огромен орех, който му чупи врата, вчупи всъщност шийни прешени. Бил е на прага на смъртта дълго време. По половината му врат е махнат, цялата задна колона не съществува, всичко е само на метални подпори. Така или иначе, той е бил в това състояние, напълно парализиран, до един момент, до който решава, че това не е начина, по който би искал да продължи живота си. Наистина най-интересният въпрос към Ричард е как се вдъхнови, откъде е имал информация да използва силата на мисълта си, силата на съзнанието, за да започне тези виртуални тренировки? Каза, че никой никога не го е учил на нищо, а той сам просто е решил, че така трябва да бъде и го направил по един много професионален начин. Тоест, той едва ли не е това, което така най-сериозните магиосници в Бали, нали, в Йело Бамбо, в Санди Мурти, нали, правят. Тоест, той едва ли не е материализирал едно друго тяло. И той това каза, аз виждах му това силно, здраво тяло, което имах преди, до мене, което каза, почва да ме гледа. Значи, може човек тръпки да го полазят. И каза, аз започнах с това другото тяло да правя всичко друго, до вечерта, до която една батерия, както се изпразва, напълно, бика напълно в лед. На другата сутрин зареждам батерията и започвам от начало с това другото тяло. И по един странен начин двете тела се сляха в едно. Просто негова собствена методика. И се оказва, че месеци по-късно, след като той вече е проходил, той намира и The Secret, нали, тайната, намира и всички останали книги на Джон Кехол и така нататък, които всъщност третират една и съща тема. Оказва се, че може би наистина въпросната Акаша, това световно информационно пространство, реално съществува и че всеки един в даден момент в екстремни ситуации би могъл, на базата на тези рудиментарни забравени свръхсили, които всички ние носим, да се свърже с тези сили и да изтегли информацията, която му е необходима. Това, което мистер Грин е направил. Аз, казва, достигнах до едно определено ниво с мисълта си, но от тук нататък, може би, вече технологията трябва да помогне. И точно това направихме. След като вчера го боднах няколко пъти и той направи движение, което никой не е правил, той каза, виждаш какво значи едното да бъде съчетано с другото, т.е. силата на духа с модерните материални технологии. Никога не бива да вярвате, че когато някой ви каже, че не може да го направите, живота може да бъде много тежък и жесток с някой от нас, но със силата на мисълта, със силата на волята ви може да постигнете практически всичко. Всичко трябва да бъде горе в главата ви, да казвате аз мога, аз мога, аз мога и някой ден чудото ще се случи. Чудото наистина се е случило. Знаеш, аз съм от хората, които вярват в чудеса. Знаеш, че съм и скептик в същото време, споря много пъти с теб, но това е уникален човек. Абсолютно невъзможно. Чух какво каза доктор Нинов. Тук липсва цялата колона от прешлини, което логично някакси няма как този човек да стои изправен и няма какво да държи врата, който е бил щупен и липсва тая колона от прешлини. Как се случва едно такова нещо? Ричард Грин вече дори е получил своето прозвище приятели, близки, Мирикъл Мен или Дошо, така се майтапехме предварителния разговор след това и човека чудо. Човека чудо 2, защото от прословутия филм Тайната и книгата стана известен друг мъж с Мирикъл Мен. Това е господин Гудман, който от самолетна катастрофа беше претърпял много сериозни травми. Ричард Грин 1 година е прикован към леглото. Историята е много... Буквално тя е за филмиране. С такива подробности ми разказва, няма да има време, но най-важното, на практика той няма 3 прешлена. Този човек не е монах, не е йога, не е магиосник.
той е разбрал, ние си говорихме с него, както и доктор Чадърнинов каза, много по-късно е разбрал за филма тайната, да, но той е знаел за закона за привличане, той го е приложил успешно в своя бизнес. Ама нали, разбираш, съгласна съм с това и вярвам, ти ще ми кажеш много повече неща от тези, които знам, разбира се, че с силата на мисълта можем да направим чудеса. Но тук някакси чисто физически не ми се струва възможно. Това са едно човек с 10 см по-малък, по-къс крак, силата на мисълта да спре да куца. Знаеш ли, ние имаме още много повече неподозирани сили в нас. Една от най-главните конспирации, които доказвам и знам, е, че световният елит не желание да разбираме каква сила имаме. Ние сме звездни същества, светлини същества с човешко преживяване и това е само едно от малкото чудо, което можем да правим, да изцеляваме телата си. Ричард Грин е световен феномен. Има много такива случаи, но специално за нашето предаване направихме това интервю. Аз се убедих с очите си, не едно да гледаш тайната или подобни филми, но това е нещо, което мога да кажа. Ти видя отзад на практика, че той няма нищо. Той има, както доктор Чавдар Нинов каза, има едни изкуствени конструкции, просто да му придадат форма. Той на практика не трябва да е станал първо от леглото. Много пократителна история беше и се разтреперахме буквално всички. То беше страшно реалити. Бяхме заедно с Зизо. Той ми довери, аз се заклех пред 6-годишния си син, че на Коледа съм в нас. Той има финансовата възможност и си позволил най-големите специалисти, които са категорични, че той няма да стане от леглото. Всеки ден по 3 часа, 2 пъти по 3 часа, той визуализира, той си представя мисловна конструкция, как той дига щанги, как се движи, как бяга. И на Коледа той наистина е посрещнат от сина си на крака. Добре, нека да ми разкажеш ти твоята история, защото аз знам, че имаш история, в която си помогнал на себе си, но не толкова за да убедиш себе си, защото ти си вярвал като че ли, че това е възможно и ще се случи, колкото с тази история си убедил близките си, хората около теб, че силата на мисълта е... Искаш да занимавам хората със себе си? Да, искам да ми разкажеш историята, защото е интересно. Ами тя в много по-малък мащаб, моята история е следната. 2000-та година точно. Пролета. Неделя беше. Мои приятели, майка ми на гости. Да направя кафе. Ще ни чака хубава вечер. Буквално контакта се разпадна в ръцете ми. Стар контакт, стар щепсел. Друсаме ток сигурно 5 секунди, без преувеличение. Ръката ми беше буквално, това месо беше разкъсано. 3-та степен. Веднага пирогов. 20 дена хоспитализация ми дават. Но точно в този момент, на теория всички неща, които сме говорили до сега и говоря на клиентите си в кабинета, аз реших наистина да ги приложа истински. Нямам грам следа. Това е 3-та степен изгаряне. Това цялото беше буквално разкъсано. И това стана пред очите на майка ми и на приятели. Някъде един белег, който обикновено остава от ток, такъв тънка една чертичка. Мисля си, аз имах белег от... Нямаш нищо на ръката си, да? Точно тогава... Я двете си дигни да видя все пак нещо в кожата има ли разлика. Така искаше и майка ми на 5-я ден да види, защото буквално припадна. Аз заявих през всички, че на 5-я ден аз ще имам чисто нова ръка. Кой както иска да го възприема, моите близки знаят. Значи в този момент аз вече завършвах психология. Дори в университета моите преподаватели постоянно: Еленко, ти психолог ли си, шаман ли си, магиосник ли си, какъв си? Казах, ето ви случай. Защо се интересуваш от много други неща? Аз от дете никога не съм крил моите увлечения, моите изследвания на тази тема. Така. И им казах, няма. Дори в Пирогов отказах всякакви мехлеми, медикаменти. Пак повтарям, 20 ден исках веднага да ме настанат в болница. Майка ми идвала на превръзки с мен в Пирогов. Докторите на 4-я ден си мислеха, че аз се майтапя с тях и че това е брат-близнак. На 5-я ден махнахме превръзката, майка ми буквално ви се подкосиха краката. Майка ми направи точно те. Защо ме майтапиш? Дай да видя, това е другата, това е лявата ти ръка. И към това е другата ми лява, дясната. Реално тя беше възстановена. Всеки ден, Гала, по 1 час аз медитирах, аз визуализирах, подробно ще обясним след малко, как тази ръка казва на здраве. Не ме интересуваше цялото това статукво, че цялата матрица ми казва, аз трябва 20 дена са в болница, лекарства, възстановяване. Аз визуализирах как вече дигам щанги, как казвам на здраве, как се здрави съм с тази ръка. Също така, най-важното, моя приятелка Цеца Рангела, тя се известна като Леля Цеца, тя се известна като номерок при Иван Андреев, тя е моя приятелка, тя също тя е много добър лечител. Ми правеше буквално, дай си ръката да ти покажа, сеанс, който представлява точно прехвърляне добронамерена
Добронамерено прехвърляне. Едно минава енергията буквално, в твоята ръка. Точно така. След това друга наша приятелка, Пенка Тодорова, един от най-добрите лечители в България, тя от 7 години не практикува, но благодарение на тях, благодарение на моята визуализация на 5-я ден, аз доказах на най-близките си, защото за тях ми пука. Те нямаха никакво съмнение, че неща като биотерапия, лечение с ръце действат. Аз винаги съм го давал този пример. Хора, замислете се как може боли ви стомах, боли ви зъб. Много пъти съм го давал този пример. Защо поставят ръка на болното място? Защото всички ние имаме тази способност да изсмукваме болката и да преразпределяме. За аурата сме говорили, показвали сме снимки. Накратко, това е моята история, но историята на Ричард Гри наистина е феноменална. Пак повтарям, този човек само със силата на мисълта, с визуализация всеки ден, пак повтарям, 2 пъти по 3 часа, той си е представил не просто представяне, той е правил една мисловна конструкция, в която се е виждал себе си от първо лице. Да, това го разбрахме. Кажи ми, груповата медитация има ли по-голяма и така визуализация? Групова има ли по-голяма сила? Трябва ли да са заедно хората, както сме ние тук събрани в нови науки като ноетиката също го доказват. Радвам се, че в последния роман на Дан Браун също се говори за това нещо. Когато един човек медитира, визуализира, това е сила. Той ще получава много по-бързо това, което иска да се получи. Има хора, които си нямат хал хабер от това нещо. Но конкретно ти казвам, групова медитация, когато 2 глави медитират, не просто двойно, а много повече. Представи си суперкомпютър как става, като обединим много компютри. Между другото го има и в религията ни. Има едно слово на Христос, не мога точно да цитирам, но ако се съберете повече хора и се молите, аз ще съм с вас. Помниш ли, като събраха чудодейните икони за подкрепа на нашите сестри в Либия и Муамар Кадафи нещо става със сърцето, получи мини инфаркт или както и да е. Ще дообясня, но понеже виждам, че дават кадри от Вашингтон, 1993 година се проведе един много известен експеримент. Световно известният учен физик Джон Хеглин, той преди 2 години в България, направиха и обявиха пред обществеността, че група от хиляди, над 4000 хора, които дори не се познават помежду си по целия свят, ще медитират, визуализирайки, представяйки си как престъпността пада. Защо? Защото Вашингтон е буквално столицата на престъпленията и на бруталните убийства. Това се тиражираше навсякъде. Шефа на полицията тогава излезе и каза, това го има във филми като Тайната и в Какво си мислим, че знаем, каза, че по-скоро ще падне сняг лятото, отколкото да падне 25% престъпността от тая група. Не повече от месец резултатите бяха категорични, престъпността категорично намаля. Тези опити са правени стотици пъти, продължават и до днес, които доказват безапелационно, че силата на мисълта може да променя реалността. Или накратко казвам, когато много добронамерени хора мечтаят, визуализират, това се нарича нова реалност. Добре, не е ли обаче така недостъпно за всеки това? Не трябва ли да имаме много силна психическа енергия? И тази енергия, която сигурно всеки от нас има такава, колко силна не знам. Може би хора като теб имат много по-силно, но всички имаме някаква енергия. Но ние изразходваме ежедневно. Изразходваме тук, докато вода предаването си, изразходваме когато се ядосам с нещо, изразходваме когато се радвам, изразходваме когато правим секс. Във всеки един момент ние изразходваме от тази енергия. Как я съхраняваме, колко съхраняваме от нея? Всеки ли има достатъчно, за да визуализира и да постигне нещо? Част от конспирацията е, че ни я крадат. Всяка сутрин ние се раждаме. Буквално всяка сутрин се раждаме, казвал съм го и преди, с определен лимит от нашата физическа енергия, мускулна сила и с нашата психична енергия. Или накратко, аз колкото я съм як, мога да пренасям камъни, тежка работа 3-4 часа, силата ще ми се изчерпа, така трябва да се възстановя. По същия начин с нашата психична енергия, нашата аура, нашата харизма, нашата енергия, която ни трябва, ще обясня след малко подробно, за да се случат такива чудеса, ние трябва да имаме психична енергия. Проблема е, Гала, че само до обед, ето конкретно сега в България, тази енергия е изчерпана. Всеки втори буквално е пристрастен към... Всеки втори, ще обясня подробно на чисто физиологично ниво, как всеки втори е пристрастен към отрицателната емоция. И буквално се превръща нещо популярно. Ние сме от готините хора и не трябва да позволяваме да ставаме донори. Да сме пристрастени към отрицателната емоция, поддаваме и се, ако нещо лошо ни се случи, въртим случим около него цял ден. Знам, че сега ни слушат много хора и си казват, добре, ама то това е реално. Блъсканицата в рейса, безпаричето, ипотеки, цялата тази реалност, която се дирижира наистина от няколко кръвни линии в целия свят. В това модерно робство, към края на предаването ще дадем най-големия изход. Добре. Но всеки трябва да започне от себе си. Имаш 2 основни емоции, любов или страх. Всеки трябва да внимава
На всеки 15 секунди човек се разсейва. Но реално, да кажа най-важното, човек трябва да спестява тази своя психична сила и само тогава ще проработят медитации като на Ричард Грин, като моята и като много други такива чудеса. Ма как да спестяваме, Еленко? Кажи ми с... Да го кажа ли в ефира? Обръщайте внимание много повече на положителното, не мислейки за блъсканицата, за много е лесно да се каже не се ядоси. Това на практика наистина е невъзможно. Ти не си идиот, когато се случват дивоти. Трябва да променим отношението си. Конкретен пример. Всички магиосници по света, говоря от древните шамани, учат на най-простото правило. Дисциплина в най-мелодраматичния момент. Това е изкуство. На мен ми отне 2 години да го прилагам. Значи в 90% от случаите, Гала, не си заслужава да се ядосваш. Конкретен пример. Идва това кафе с червил, да кажем. Седнали сме в Хуб. Да. Казвам ти, това съм разказвал и мои близки са били свидетели. Винаги на мен ще се падне къръшкия сервитьор или мас. И? В Италия отивам същия случай. Аз съм го разказал това. И какво не обръщаш внимание? Това беше първото нещо, което ми просветна. Евриката. Си казах, чакай бе, не мога да има загуба. Ето и в Италия ми се случва също. Ами аз промених отношението. Ето в България отдавна знам, че няма школа за Балкан турист. Нали? И сервитьор е Куцо и Сакато. И започнах вместо да викам управителя, се карам. Миличка, ела за малко. Айде, ако обича, смени тази чаша. Нали? Да. В един момент аз вече имам много спомен. Аз, Еленко, не създавам. Значи, както уважаваната много от нас доктор Папазова каза, че човек това, което яде, аз допълвам, човек е това, което са му спомени. Идеята е да създадем нови спомени. Реалността е ужасна. Дупки, брутални войни по пътищата, идиощини, пълни. Но и до утре да си говорим, има дупки. Промяната на отношението ми не влиза с голяма скорост по тях. Наистина, промени отношението си. Искат да ни отрежат, за да пуснат реклама. Обещаваш ми изход, варианти, конкретни съвети. Аз даже съм се подготвила да пиша. Какво съм се подготвила? Подготвила съм се. Да, там правим едно прекрасно златно нещо. Тоест, Катя Близнакова правим златна, ако е възможно да стане по-златна. Сега обаче е реклама. Казах Тара! Започнахме от Катето Близнакова. Не личи, че е тя. Прилича на фараон, златна маска някаква цялата. Но след малко ще дойда при вас. Кате, стой и се радва и сега на златната терапия, която ти правят. Ние продължаваме с златните съвети. Интересно ли ти е това, което говори Еленко? Ми е интересно, да, и напълно му вярвам. Знам, че е така и аз все повече почвам да му вярвам. Чуда се, аз ли нещо се смахвам или той е много убедителен? Ама наистина все повече почвам да ти вярвам. Днес много ми харесваш. Много си убедителен, много си конкретен и истински ти вярвам. Да продължим с... Още малко искам за тая психическа енергия, която всеки от нас носи, но някак си разпиляваме. Ти кажа как я губим. Най-важно. Значи всички сме чували колко е вреден, колко е лош стрес. Но много е важно в рамките на 3 минути на по-лесен, достъпен език да обясня какво се случва. 3, не, 2. Давай. Значи от човешката природа, изучаването, знаем, че функциите на нашия организъм, както на всички организми, има 2 основни функции. Това е растеж и защита. Значи, в нашия мозък, ето в момента виждаме, това е хипоталамуса. То е една малка зона в мозъка, който постоянно произвежда едни аминокиселини. Те се наричат пептиди. Всъщност, истинската сила на хипофизната жлеза, която е най-главната жлеза, това е хипоталамуса. Те са свързани с едно малко кръче. Всяка наша емоция, Гала, дали е любов или страх, това са 2-те емоции. Води до производство. Води до производство. Виждаш ли ги тези спиралки? Чрез хипофиза те се изливат ето в кръвния поток. Така. И отиват до важни части, почти до всички части, до наши клетки. Всяка клетка на повърхността си има рецептори. И ето технически как става. Когато тази клетка с хилядите рецептори се бомбандира с лоша химия, ето виждаме клетката. Да. Чисто еволюционно, знаеш, всеки ден ние сменяме милиарди клетки. Ето, буквално този невропептид, пак казвам, той може да бъде любов или страх, влиза като ключ в ключалка и буквално променя химически цялата клетка. Това се случва с милиарди клетки по нашето тяло. Стават един куп биохимични реакции. И когато ти бомбандираш само с страх, стрес, самосъжаление, реално тази клетка, когато се дели, ще има много повече рецептори за страх. Ето как човек се пристрастява точно като наркомана и пияницата. Ето виждаме една много хубава анимация от филма. Оплашени, яростни. От филма "Какво си мислим, че знаем". Но конкретно, чисто еволюционно, повтарям се, имаме 2 основни функции. Да се защитаваме и да се развиваме. Развитието или растежа на тялото включва хранене, грижи за тялото, защото ако тези 2 функции не могат да стават едновременно, значи или растеж,
или се защитаваш. Какви красавици? Чакай сега, че се загледах. Да. И? Ето от това е изграден нашия мозък, това са нервните клетки. Виждаш как са свързани. Всяко едно свързване е отделен спомен. Така, или се защитаваш? Това окей. И? Всъщност нашата воля, те са двама директори. Директора любов и директора страх. Това е най-мощната фармацевтична фабрика в Вселената. Когато има страх, се защитаваме. Когато има любов, точно така. Значи, когато има страх, ние се... Но ето какъв е проблема. Когато сме в състояние на стрес, повечето случаи неосъзнат, а ние сме, съгласи се с мен, почти 24 часа в стрес, постоянен стрес. Какво става? Тези невропептиди, тези освобождаващи хормони правят така, че кръвоносните съдове на органите, които са отговорни за нашия растеж, стомах, органи, вътрешни органи, се свиват, за да може кръвта да отиде в периферията, в крайниците. Защо? Защото човек, когато е в стрес, той трябва да се защитава. Да се биеш или да бягаш от проблема. Но реално в нашата ферма, аз наистина твърдя, че ние живеем в една глобална ферма за източване на енергия, ние нито се биеме, нито бягаме от проблема. Проблема е, че когато кръвта е изтласкана, когато си по стрес, хормоните изтласкват кръвта в периферията. Ти нямаш достатъчно кръв, където са важните органи за развитие. Ти не можеш да се развиваш. В този момент пада имунната система. Аурата става ужасна. Защо? Тук са жлезите с вътрешна секреция, които са свързани с чакрите. Обяснявали сме, повечето хора знаят. Добре, разбрах го това. Ето така пада имунната система. Човек, тук няма критическо мислене, няма интуиция, няма стремеж към щастие и човек наистина се пристрастява. Идеята е да започнем да си наложим с волята, не просто да не се ядосваме и пак повтарям, потретвам, да променяме отношението си. Ами това е най-сложното, може би да се променим. Но много е важно този физиологичен факт да го осъзнаем. Не просто, че не трябва да се ядосваме, а наистина да осъзнаем, че ние произвеждаме киселина. Искаш ли да видим онова видео, което си направил другото с доктор Нинов и ти да ми обясниш какъв е експеримента, който правите? Аз, доколкото знам, той увеличава многократно теглото си и ти не можеш да го повдигнеш или нещо нека такова. Да видим и ще... Добре, нека да го видим. Тук виждаме, че го дигаш без проблем. Когато не активира, ето в момента активира аурата си и своите чакри, видяхме, че мога да го повдигна, нали? Да. Без проблем. В момента, в който активира своята аура, своето магнитно поле, повярвам ми, това сме го правили няколко пъти, аз съм доста скептичен. Аз не мога да го повдигна и сантиметър. Повярвам ми, дигам огромни тежести. Това е едно от малкото чудеса, които човек може да прави своето енергийно поле със своята аура. Ето тук той не е активирал аурата си и може... Значи, тук не знаеш, защо се усмихвам. Защо? Защото тук вече съм скептик. Кажи ми, защо да не е актьорски? Да, защо да не е актьорски етюд това сега? Това е материя. Как тая материя, която тежи толкова, изведнъж ще стане половин тон? Не. Тук има малка заблуда. Реално има една друга теория, но ние ще правим цяла тема. Доктор Чавдар Нинов става известен с това, че заведе една твоя колежка в Бали или бяха заедно там. Да, Ани Салич, спомням си. Точно така, ти беше много впечатлена. Да. Знаеш, че той получи една инициация от тамошния магиосник, Тора, уважаван. Всъщност, само ще ти кажа накратко, една от теориите е, че тук става въпрос за астрални същности, същества. При активирането те го натискат надолу. Той не увеличава килограмите си. Но няма да стигне времето. Добре. Тогава конкретни неща. Знам, че зрителите ни гледат и искат да чуят нещо практично конкретно, особено тези, които не могат... Но това не е актьорска игра. Да. Добре. Ако те лъжа, да ми спре сърцето, да ме порази Господ. Първа помощ за Еленко. Така, кажи ми, дай да дадем наистина... Не бе... Виж, аз съм срещал с много негови колеги, които са ходили в Бали и които навсякъде по интервюта, те владеят безконтактен бой. Гледал си го във филма. Ами никой не поиска да ми демонстрира тези умения, но Чавдар имаше... Аз страшно много уважавам като доктор, като лекар. Той ми е помагал не веднъж. Да, той имаше добростта да ми демонстрира това нещо. Наистина, аз знам, аз не вярвам. Аз знам, че не мога да го отлепя. Живеем в материално време. Искам да сме конкретни и полезни. Знам, че много хора сега ни гледат и най-големите им тревоги, това, което черпи енергията им, са тези негативни емоции, свързани с безпаричието. Кажи ми как да визуализираме така, за да имаме пари. Ама искам някакви конкретни неща, ако искаш, ще пиша, а след това ще направим един конкретен експеримент с теб. Да. Може и ти, ако пишеш по-красиво и аз, както... Ами, предпочитам ти да пишеш. Малко шума от туша ме блокира. Така ли? Да. Даже когато доктор Папазова, толкова искам да я слушам.
Добре, ще го понеса. Така, пари. Значи, Какво да се направи за пари? първо, много кратко. Медитация всъщност идва от латинската дума медитацио. Тя означава умствено упражнение. Няма нищо сакрално, паранормално. Всеки човек може да медитира. Най-важното за медитация, ето в конкретния случай, дори като ни слушат в момента зрителите и ни гледат, могат да се отпуснат, да няма стягащи по тях колани, еластици. Удобна поза за тях. Хубаво е да са максимално, могат да са легнали, може да са на футьол. Идеята е да направят така, че да не ги безпокои нищо. Говоря за шумове, близки. Това е най-важно. Да е проветриво, да е свеж въздуха. Може 2-3 свещи за разкош. Много е важно да се отпуснеш. Всъщност, умствено упражнение, но едновременно с релаксация. Има една дихотомия, но тя е на пръв поглед. Те не си противоречат нещата. Едновременно се отпуснеш. Очите леко ги притваряш, но не ги стискаш. Така, притваряме леко очите, добре. И после ще го направим на края на предаването. Демонстрация, но... Идеята е, започваме първо. Първо отпускане, ако искаш да напишем. Първа точка отпускане. Току-що го обяснихме. Мисълта трябва да бъде сведена само за това, че ти вдишваш и издишваш. Пак казвам, очите не се стискат. Съвсем леко. Са затворени. Ако искаш, ела ти да пишеш. Грозно съм пишела. Перфектно пишеш. Така. Ако имаме точка 3, вече започваме това отпускане. Идеята е, най-близката дума е представяне, но по-точно ти трябва да си представиш една мисловна конструкция. Представяне е мисловна конструкция. Представяне ще е по-лесно за хората. То е близко до мечтаенето, но преди това да се случи, или едновременно, първо, може би ще направим по точка А на 2. Искам зрителите да декларират, да си представят една златна аура. Ние сме показвали не просто да вярват, да знаят, че имат аура, но искам да визуализират как тя става златна. Така както изглежда катето в момента, представете си около вас едно е такова няма случайности. Златно сияние. Точно така. Добре, значи, златно сияние около тях, когато са се отпуснали с притворени очи. Така. Ето точно такъв цвят. Така. И... Това е буквално на един размах от ръцете ни. Как сме... Като в златно яйце се едно сме обвити. Все едно сме играч като шоколадовото яйце. И вътре, в тази златна аура, да си представят неща, в които от първо лице. Значи, конкретно искаш за пари. Нека да си се представят как отиват. Пазаруват без да мислят откъде са взели пари. Цялата идея е да не мислиш как става. Това е целта на медитацията. Да преживееш нещата, все едно вече се случат. Много е важно да ги почувстваш. Смело ще напиша. Купуваш подаръци на близки хора, визуализираш как... Но много е важно от първо лице. Не да се наблюдаваш отстрани. Ето да кажем, аз визуализирам как купувам много скъпа чанта. Значи ще напиша подаръци, скъпи вещи. Така ли? Няма нищо лошо в материалните неща. Все пак в тях създаваме много положителни емоции. Идеята е наистина да освободим съзнанието и да мислим от банка ли сме взели парите, на заем ли, с кришом ли, как ще ги връщаме. Цялата идея е да декларираме, че това се случва, да не конкретизираме кога. Взимаш тази чанта и виждаш как я подаряваш. По-скоро трябва да усетиш, това декларира, че имаш пари. Без мисълта как ще го направим, как ще се случи. Не, това е така нареченото линейно мислене. Случването на това нещо. Точно така. Добре. Значи много хора си нямат хал-хабер от това нещо и пак успяват, но с това нещо ще е много по-лесно. Еднаквото привлича еднакво. Може ли да си купим кола, да караме скъпа кола или Виж се, това е показано в десетки ръководства, филми и книги. Да, наистина, усети волана. Виж се как черпиш в голяма компания. Как дигаш на здравица? Разбира се. Смело може. Разбира се. Същото нещо може да се приложи и за здраве, за своето здраве, за здравето на близки хора. Не може ти си щастлив, ако твои близки са болни или зле, нали? Цялата идея в тези около 15 минутки, в които ти наистина си се отпуснал, да визуализираш нещата, че те вече стават. Виж болния човек, виж болния роднина, приятел, как танцува. Час още пише тук, черпим приятели, пътуваме. Всичко това декларира, че то се случва. Пак казвам, в никакъв случай не мислете откъде. Не мислете 1, 2, 3, 4. Взимам пари от 1, от 2 ще взема заем, ще събера, ще отида еди къде си. Виж се
как се оглеждаш в огледалото с хубави, приятни дрехи. Но нека се върна на здравето, което е наистина на първо място. Добре, кажи за здравето. Ако в момента не си в добър тон, Значи, виж се как тичаш, виж се как спортуваш. Отпускаме се, притваряме очи, представяме се защитени в едно златно яйце нашата аура. Много е важно. И започваме да си представяме. При здравето какво? Буквално, ако става въпрос за себе си, вижте как спортувате спорта зала, вижте как носите огромни покупки. Представяме ли си тялото и физическото състояние, което сме имали в най-хубавите си периоди, най-жизнените, най-енергични? Прагматични, но благодаря ти. Много е хубаво наистина да извадиш такива спомени. Много е важно да го почувстваш. Хората са прагматични и не винаги могат. Но цялата идея е, че вече имаш нов спомен. И еднаквото привлича еднакво. Ти вече имаш нова холограма тук в предния лоб. И еднаквото привлича еднакво. Противоположните се привличат, важи за магнитите и за неодушевените предмети. 15 минути ли каза? Ами 15 минути е една добра времева... Така. Значи в тези 15 минути може да се включат 5 минути просто отпускане. Това може да стане по желание на приятна музика. Твоя приятна музика. Така. Цялата идея в тази мисловна конструкция ти да виждаш нещата, че вече става, да ги почувстваш и да не слагаш шаблон на Вселената. Много хора, известни автори са ти гостували, са писали, станали са милионери от това нещо. Да. Но някакси техните читатели, аз съм свидетел в кабинета, ми идват, захвърлят книгите. Това не това са глупости, нали? Те се отказват. Не е така. Всъщност тези автори спестяват или почти не казват това, което обяснихме преди малко за психичната сила. Няма как да трупаш мускули, ако не ядеш белтъци. Няма как да успееш тези медитации, ако ти си в плен на интриги, пренасяш интриги, изживяваш се на жертва, съди си, ти губиш, ако търпиш глупаци около тебе. Няма как да се случи. Но ето най-голямата истина, която даваме, съчетанието на тази медитация с пестена енергия наистина прави чудеса. Тръгнах от 9 да кажа, силно се потрепвам. Идеята е, че само до обед трябва да си спестим енергията. Въпреки всичко, нарича се инверсия на реалността. Не да ни плюят и ние си казваме то вали, но наистина постоянно да променяме отношението си, да създаваме нови спомени. Пак го повтарям. Само човек до обед трябва да си спестим енергията? За съжаление, тя най-бързо изгаря тогава. Човек е парца още след обед. А защо имам тук информация, че най-добре тази медитация да се прави след обедно време? Към колко часа беше забравено? Ще ни отнеме пак цяла тема, но наистина хубаво е на всеки кръгъл час. 17 да се прави. Това не е някаква молитва или това не трябва да се прави по задължение. Ричард Грин първо е осъзнал, че това действа в бизнеса му. Аз не просто вярвам, аз знам, че тази ръка се възстанови за отрицателно време, напукна всички закони. Идеята е, че тази психична енергия, както ти, преди да отидеш на фитнес, би ли пренасила тук ли камъни? Не бих Еленко и сега бих направил още много неща тук по тази тема, но за съжаление изчерпахме времето. Съжалявам, че започнахме с нещо, което вълнува много хора, но според мен е много Нека следващия път да продължим за груповата медитация. Нямаме време за нея сега. Друго, но можем да направим тази групова медитация, която обещахме, за да видим ще има ли резултат, ако я направим заедно с зрителите ни пред телевизионните екрани. Поне тези, които искат да се включат. Но всичко това, което казахме до тук, за мен, аз не вярвам, аз знам, че това е най-голямата истина. Колко го завърши. Вярваш, че това е най-голямата истина. Добре, остава да повярвате и вие, за да ви се случат чудесата. Благодаря ти, останете, за да видя сега това чудо.